Но в Новия Завет какво казва Бог? Това, което тръгна Розалия и което аз казах, че ми е чела лекциите, нали, на шега го казах, нали, записките, да се обичаме. И това е съвършения закон, който изпълнява целия закон. И Бог още по времето, ако дори погледнаме старозаветно, той каза на Каин, когато завидя на брат си Авел, и му каза: ако не вършиш добро, няма ли да, ако вършиш добро, няма ли да бъде прието? Но ако не вършиш добро, злото към тебе се стреми, но ти можеш да го владееш. Повечето проповеди акцентират на това: ти мишел, ти можеш. Но всъщност моят акцент личен, аз и друг път съм го споделяла с някой от вас, е: ако вършиш добро, няма ли да бъде прието? Но ако не вършиш добро, злото към тебе се стреми. Ние не трябва да бъдем сектанти, религиозни фанатици, които непрекъснато да обясняват на хората: ти си грешен, нали, ти си Савел, нали, ти като беше Савел, какви ги вършеше. Но ние трябва да казваме на хората: ела с мене, хайде да занесеме на тези бедните хора, еди какво си. Или хайде да отидем в старческия дом, да отидем в дома за сираци, да отидем еди къде си. И всъщност, когато ние се занимаваме с тези неща, в един момент то няма да остане място и време да вършим и да мислиме глупости. Аз се цитира моята мама, която казва: главата на безделника е работилница на дявола. Да. Нали? Не е ли така? Цяла седмица работиме като ненормални, действаме и останаме събота и неделя, нали, като изчистиме, сготвим, изперем, изгладим. Ако ни остане време, останем насаме, изведнъж ни става тъпо, смотано, депресираме се, плачеме, чувстваме се зле, неудовлетворени, какво направих с живота си. Еми защо? Защото сме оставили мозъка да работи. И фактически в природата няма празно пространство. И ние, когато непрекъснато не правиме нищо, много е ясно, че ще се запълни с нещо, което не е окей. И искам да ви кажа, че ние като жени страшно много се влияем от своите емоции. Но темата на това, което искам да ви споделя, може би ще го съкрата да имаме време и да се помолиме, това е: но действащи истинно в любов да пораснеме по всичко в Него, който е главата Христос. Ефесяни 4:15. Крайно време е да пораснеме. Защото жени, емоционални, но изключително важно е не емоциите ни да ни владеят и да ни имат нас, но ние да имаме и да владеем нашите емоции. И това се случва, когато ние пораснеме в мярката на Христовата пълнота. Защото няма човек, който да е популярен, известен, да се вози в правителствения самолет, нали? Да е човек, който определя съдбата, защото на Жането Бог веднъж и говори, че Бог ще направи така да се чуват нашите молитви, както се чуваха молитвите на Илия. Да. Защото ние сме хората на последното време и ние идваме в духа на Илия, за да подготвим благоразположен народ, защото виждате как навънка не само сега се стъмва, а буквално и преносно идва мрак. И ние трябва да бъдем Божи свидетели. Ние се занимаваме с разцепления, с проблеми, с финанси, с кредити, с какво ли не се занимаваме. А реално Бог иска ние да пораснем в мярката на Христовата пълнота. И знаете ли, ние трябва да сме загрижени. Рози каза, че когато те боли една частичка, котренцето си го бутнеш в гардероба, и цялото ти тяло става котрели, цялото ти става зъб, защото имаш тук болка в зъба. Няма как да порасна само аз, или само ти, или само ти, а другите да стоят назад, защото какво се случи с Халев? Халев беше с превъзходен дух човека, нали така го пише в словото, когато 12-те съгледвачи отидоха да видят обещаната земя. И те свидетелстваха зле и само той каза, че земята е окей. Обаче една птичка пролет не прави, човека си остана в пустинята заради тях. И 40 години той ходи с тях, миличкия, присече, той беше готов и каза: бе, ние можем да завладееме, земята е супер, много е яка. И 40 години човека си цикли в пустинята. Да, Бог го компенсира, нали, за утеха на този, който се чувства по някой път в това състояние, че е малко по-напреднал и, нали, другите са зад него и той, нали, иска по-бързо, темпото пък не става. Бог направи така, че Халев на 85 беше като на 45, т.е. 40 години Бог му ги обрусти, нали? И той си беше в силата човека. Но обаче не е това идеята. Бог иска, мъжът ми казваше една много хубава мисъл, че вярата е групово занимание. То не е индивидуално. Да, всеки от нас има индивидуална връзка с Бога, но имаме кръст, който е и по вертикала, но и по хоризонтала. И Бог иска всички да достигнем, всички да пораснем мярката на Христовата пълнота. И знаете ли,
Аз много хубаво си го представям, съжалявам, нямах време просто да го нагледа, да взема някакво видео, но вие ще си го представите добре, защото сте жени, имаме богато въображение. И нека филмите, които си прожектираме, да бъдат божествени, а не дявола да ни прожектира филми в главите. Представете си, че сме всичките катерачи. И сега сме на една голяма скала, както в Лаотопия, нали знаете как се катерат плани скали, такива изкуствени децата. И всичките сме, имаме осигуровка така, нали, на високо на върха сме фърлили тея тройната кука, обаче всяка с всяка също има въженце, връзка. И сега аз съм се издрапала малко по-нагоре, тия двете, които са до мене, ги дърпам. И те, да, тежат, но аз ги издърпвам, защото се казва да си носим теготите един на друг. Следващия момент обаче аз изхлъзвам, и падам, обаче понеже съм вързана за тях, те ме държат. И представете си точно както е кардиограмата, нали, един е по-нагоре, друг е по-надолу, обаче връзката е непрекъсната и ние се държиме. И колко е яко, когато всичките целокупно заедно, аз те дърпам, нали, ясно, че не можем абсолютно да бъдем равни всички на едно ниво, но целта на Бога е в един момент, когато стигнем до върха, всички да се качиме горе едновременно, а не някой да е халет да се качи и 40 години да чака другите, разбираш ли? Защото представете си сега Франкенщайн. Знаете за Франкенщайн, който беше съшит от различни парчета, от различни части на тялото и беше едно чудовище. Божията невяста, тя не е чудовище и тя не е Франкенщайн. Не може това пръще да е на, като на бебенце на 2 месеца, а пък тук изведнъж ръката да става като на 50 годишен мъж, пък главата като на 10 годишно дете. Нали разбирате, че това е нелепо. И в крайна сметка, нека това да ни бъде мотивацията всички да растеме в Божията благодат. И сега, как се разбира, че един човек е порасъл? По какво разбираме, че някой е порасъл? Айде така интерактивно, както си почнахме всеки да участва. Някой да каже. Помислите. По-мъдро. Мисли дела по-мъдро. Делата. Дела. Да. Може да яде всичко. Може да яде всичко. Става самостоятелен. Става самостоятелен. Супер, много яко, добре. Някой друг? Аре, бе, Сандрички е. Как разбираш, че един човек е порасъл? Тръгва на работа. Да! Колко гадно! Да, си самостоятелен. Да, самостоятелен е. Да, това е готино. На твърда храна. На твърда храна. Вие тръгнахте в една посока, да. Ето! Ето, поема ангажименти. Отговорен, да. Отговорен е, да. И в един момент какво се случва, като на тая сестра там със свидетелството? Какво му се случва? Сестричката със свидетелството. Става родител и какво става? Вместо да се грижат за него, той започва да се грижи. И сега това, което искам да кажа, което е важно за мен е, че в някакъв момент, знаете ли, ние можем да бъдем вярващи хора, да правиме духовни неща и въпреки това да ги правиме като деца, да ги правиме по плътски начин. Дори може аз да съм проповедник, пастор, примерно, нали? И аз пак нещата да не ги правя, дори духовните неща, дори да чета Библията по недуховен начин. И представете си, аз съм имала случки, срещи с пастори, които четат Библията не защото тя е Божието Слово и защото той търси Бог и търси контакт с Него, а за да има какво да проповядва. И той чете винаги Библията и само, и единствено, за да може да проповядва. И това е един плътски мотив, това е един човешки мотив, защото той не иска да се излага пред църквата си. Той не иска да... Това е вече неговото его, човешкото, плътското, той иска да се представи добре. И фактически какъв е мотивът му? Той не иска да даде, а иска да получи призвание. Той уж дава, защото той проповядва. Нали? Не визирам никого конкретно в момента, въпреки че имам някаква база отпреди. Но той фактически целта му е да задоволи собственото си достоинство, защити и егото си. Да. И фактически изключително важно е да разбереме, че наистина, ако ние сме пораснали в мярката на Христовата пълнота, е крайно време да разбереме, че ние сме вечни същества, които са в небесни места с Исус Христос. И ако ние сме в небесни места с Него, ако искаме да имаме правата на Божи хора, ние трябва да има и задълженията. И задълженията са свързани с даването. И то, вижте, ние винаги бързаме
да разбереме какво Бог иска, понеже до сега говорихме за това, че Бог е не на нето, а на дато. Той е да и амин за всичките обещания, колкото и много да са в Неговото Слово. Обаче ние си представяме, че трябва даването да бъде нещо конкретно, какво да направим. Че Бог трябва да ми каже, отиди при сестра еди коя си, изготви супа и занеси. Или отиди в еди кой си дом и купи 5 чифта обувки, 39, 42 и не знам си кой номер. Но знаете ли, всъщност това е в Стария Завет. Когато имаше конкретика, както едно дете, когато е малко, аз и друг път съм го давала този пример, вкъщи има правила. Понеделник ти свърляш буклука, във вторник ти, в сряда ти и така нататък. Има конкретика, защото ако няма конкретика, детето ще калкави. То не е в духа, не е в сърцето, в емоциите, в мислите на родителите. То се чуди къде да се скрие под масата, за да не го занимават с ангажименти. Но големият човек за това е голям, защото той няма нужда да знае буквата, няма нужда да знае конкретиката. Той толкова много обича, той толкова много обича и толкова много добре познава човек от среща, познава Бога, нали, ако го пренесеме от родителството към, нали, към вече духовното родителство, че той си знае и на него му е кеф да изхвърли буклука, защото си казва, аз ще зарадвам, аз ще отмена, аз ще помогна. И е човек на втората миля, което означава, че не само изхвърля буклука, ми ще изпържи филийки за закуска на близкия човек. И всъщност там по-блажен е този, който дава, нежели който получава. И много от нас са лишени от това блаженство, защото ни мързи, защото сме уморени, защото още сме деца. Очакваме от брака, очакваме от приятелството, очакваме от пастора, очакваме от служителите да ни дават. И това е един духовен комунизъм, защото в комунизма на всеки се даваше според потребностите и си искаш от възможностите му. Обаче възможностите рязко намаляват, когато човек не е мотивиран и си получава каквото си иска. И тогава си казва и да работя, и да не работя, и да изкарам втората миля, и да не я изкарам, аз ще си получа същата заплата. И не беше мотивиран. И така много пъти ние сме с консуматорски подход дори в дома си. Много пъти това ни е грешката, защото ние не гледаме на семейството като на служение и като на даване. Ако си казвам, аз вкъщи ще си полегна, ще си почина, искам някой на мен да ми послужи. Да ми направи кафенцето, да ми изхвърли буклука, все пак аз ли ще правя всичко. И фактически това, което искам да кажа е, че когато търсиме Бог да ни говори чрез Святия си Дух, да разбереме, че по някой път Той ни говори малко по-общо, не защото не може да ни каже с дата, с цифра, с конкретна стъпка, а защото Той иска да работи със сърцето ни, с нашите нагласи. Защото ако аз имам правилното отношение, аз ще имам и правилното поведение. И искам да ви кажа, че когато говорех за това, че сме в грях пред света, защото представяме Бог много така консервативно, нали, не пипай, не прави това, не прави онова, а в живота трябва да има цвят, аромат, вдъхновение, Бог точно това иска да направи в нас, да бъдем творци. И когато ние сме с правилното отношение, ако аз съм с правилното отношение към мъжа ми и го обичам, и аз винаги искам да има нещо топличко, като се прибере да хапне, аз така с любов ще го сготвя, че дали ще мусака, дали ще супа топчета, дали ще пилешка супа или ще пълнени чушки, за него няма да има значение, защото всичко ще е с любов и ще е вкусно. Искам да ви кажа, че Калвин твърди, че всичко е предопределено, но ние не сме калвинисти. Каквото и да направиш, ако щеше тук на средата да, нали, да направиш най-голямата простотия, Бог те е спасил и спасението ти е в кърпа вързано. Това е духовен комунизъм. Каквото и да направиш, ти си спасен веднъж и завинаги. Но Бог иска да бъдем творци и Той живее чрез нас. Защо Святия Дух живее в нас? Защо Святия Дух живее в нас? Да се проявява чрез нас. Да, да се проявява, ама защо иска да се проявява чрез нас? Утешава, да ни... Добре, т.е. според вас... Защото ние сме представителите му тук на земята. Какво е същността му? Любовта. И другото, което е, ние си мислиме, че Святия Дух е в нас, за да може да ни помага на нас да се справиме по-добре с този живот. Но ви осъзнавате ли, че все едно ние сме един скафандър, в който е влязал един, който е уязвим и той през нашите очи вижда, през нашите очи чува, през нашите ръце действа. Разбирате ли, че колкото хора, толкова различни начини на Святия Дух и проявления, Бог живее чрез нас, защото Той казва,
че той ще направи обиталища за нас, но той казва, че ние сме негово обиталище. Разбирате ли, ние си ходиме взаимно на гости, все едно. Да. И разбирате ли, това е нещо много вдъхновяващо и велико. И Бог иска ние да бъдем творци, за да му е приятно. Както апостол Павел казва на своите там, които им е основал църквата, казва, на вас не ви е тясно в мене, в моето сърце, но на мене ми е тясно във вас. Тоест, има ситуации и взаимоотношения, в които аз съм супер, когато съм с нея. Тя е щедър към мене, тя ме обича, тя ми прави така, че аз да се чувствам като дома си, когато съм в нейното присъствие. Но когато тя е с мене, да не бъде, нали? В един момент тя трябва да се съобразява с мене, аз я натискам, притискам, само аз говоря, тя не може да вземе думата от мене. Както Святия Дух, ние много обичаме да се молиме дълго, да му говориме, ама като не се молиме на Святия Дух, как Бог да говори през нас? Или ако не четеме Словото, защото Бог говори чрез Словото, значи ние не му даваме думата, така ли е? И реално ние притискаме Святия Дух и не му даваме да живее свободно в нас. Защо се казва, че тази тайна е голяма и че както мъжът и жената са една плът, така е Христос и църквата? Не смятате ли, че всъщност Бог също има нужда от нас, както ние имаме нужда от Него? И че както Той ни пее, както ние му пеем, така Той ни пее, и както Той ни радва, и ние трябва да му радваме. И както Той ни прави обиталище, ние трябва да му дадеме свобода. И не случайно Бог накара Адам да каже животните как се казват. Той искаше Адам да каже как се казват животните. Нима Бог не може да ми измисли имена, но Той искаше да има разнообразие, искаше Адам да го оживи, да има общение, да има комуникация. Саул, тук някой говореше за Саул, кой му беше героя, не помна, няма значение. На тебе. На тебе. Да. На Анеля. Когато Саул почна да пророкува, Бог какво му каза, като слезе Божия дух върху него? Каза му, когато стане това нещо, прави каквото случаят ти позволява. Тоест, Бог не му каза му до тогава, до когато трябваше да бъде, да поеме духа. Ще срещнеш там тия с магаритите, ще срещнеш хора с някакви хлябове, нали? Там имаше конкретика до този момент. И в момента, в който духа слезе върху Саул, Бог му каза, прави каквото случай ти позволява. Нали си сещате, че една мусака може да бъде направена по няколко начина? От София тук до вас може да се стигне по няколко пътя, нали така? Да. Единия може да е малко по-къс, другия малко по-дълъг, обаче пък примерно ако съм по магистралата до морето, там няма сянка. Да, ако моята ценностна система е да стигна бързо, тя е по-бърза. Но ако искам пък да спра на някое капанче, да си хапнем шкембе, чорбичка и така нататък, ще мина по подбалканската линия и ще видя много красиви пейзажи. И в този път също има чар. По същия начин е и Господ. И това, което искам да ви призова и което е част от моето послание, е да се отпускаме в Божия дух, защото времето е кратко. И ние трябва да бъдем сладки, да бъдем вкусни, да бъдем цветни, да бъдем ароматни, така че хората да им бъде приятно и да искат да получат чрез нас благата вест. Ето Жането как го прави. Тя им говори благичко, нежничко и им пее на ушенце от нейните песни. Тя го прави със сладост. Тя има нестандартен подход към хората и това е защото ние сме свикнали с едни доктрини, с едни брошури, с едни такива, няма лошо от нагледните материали, но ние, как да ви кажа, както си говориме един с друг, така трябва да говориме с хората с приятелски тон. Розалия каза за любовта, че по това ще ни познае, че сме негови ученици. И в крайна сметка, любовта е начина по който човек израства. Защото ето, нали, говориме за това, че не искаме да бъдем като Халев, да стоиме горе и да чакаме другите да се качат. Не искаме да бъде от това, дето виси като дроб на ченгя и другите го влачат. Боже, опази, ужас направо. Еми как да стане това? Значи това става чрез любовта. Защото знаете, като обичаш някого, как го изучаваш, какви вкусове има, какво да му подариш за рождения ден, какво да не правиш, нали така? И на тебе нищо не ти е трудно, защото ти си падаш много по него, много го харесваш и много го обичаш и много го уважаваш. И ти просто не е необходимо да ти казва не прави това, не прави това, дори не е необходимо да ти казва прави това или прави онова. Той ти казва, нали се обичаме, каквото ти позволява случая, това прави. И любовта е средството, чрез което ние можем да пораснем в мярката на Христовата пълнота. И малко да прочета слово, защото само приказвам.
Тук да си погледна все пак и записките. Така. Апостол Павел казва: когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах, откакто станах мъж, напуснал съм детинското. Какво ни прави да пораснеме? От една страна това, което ви казах, е да си контролираме емоциите. Малкото дете ще се напика тук на пода, нали? То не може да се иска, ако няма памперс. Ние по същия начин се напикаваме в духа. Някой нещо ни казва и както сме били в благодат, край, няма ни. Цяла нощ ревеме, цяла нощ се тръжкаме, той или тя защо ми каза така, аз трябваше така да отговоря, ободена съм, обидена съм, край живота загубва своя смисъл. Хора, както детето, като ти каже, мамо, мразата, ти не му се връзваш и не му обръщаш внимание, нали така? И си казваш, дете, ако имаме тази майчинска любов, ако имаме... ще повърнеш ли? Ще му обърнеш. Да. Но в крайна сметка, ако имаме тази майчинска любов към хората, няма да ни тежи. Повечето пъти това, което съм забелязала, е, че когато някой се държи гадно с мене, по всяка вероятност е много вероятно аз да си мисля, че той се държи гадно с мене, а човека да си има личен проблем. Ако си няма личен проблем и отношение към мене, защо аз трябва веднага да клякам и да се тръжкам? Той не ме обича или той ме мрази? Ма чакай, той не ме харесва, защото не знае колко съм готина. И аз ще му покажа колко съм готина. Какво означава това? Означава да продължа да поддържам взаимоотношението. Защото, когато аз продължа да поддържам взаимоотношението, в един момент той ще види, че неговата представа за мене не е правилната. И мен трябва да ме амбицира това и да му го докажа. Другото, което е, аз се променям, аз дори да съм такава гадна, каквато той ме мисли, не е невъзможно. Ние си имаме своите дефицити и особености в характера. Няма дори праведен човек, който да върши добро и да не греши. Но аз мога да се промена. Другото, което е, той може също да се промени, защото във времето всички се променяме, всичко тече, всичко се променя. Тоест, вече нашето взаимоотношение няма да бъде същото. И знаете ли, дявола се опитва да ни разделя, за да може да ни владее. Той ни разделя, за да може, нали сте гледали ледената епоха, как замръзва там животното и си остава в тази поза. Обаче е крайно време ние да размразиме и себе си, и един друг. Амин. Защото той замръзва в тази поза, в която сме се скарали. Размрази се. Замръзванка и размръзванка. Защото какво размразява? Любовта, целувката, Кай Герда, ще отида и там. И с приказки ще си говорим, що пък не. Но мисълта ми е, че той е замръзнал в тази представа. И ти го знаеш, Саул, ама той вече такъв Савел. Ма той вече не е Савел, той е Павел, ма ти не знаеш. И кажеш, о, мани го той, гонител, той псува църквата, той прави това, той наркоман, той такъв. Ма той се променил човека, ама ти не знаеш, защото не си го виждал. Скъсал си в отношенията и той е замръзнал за тебе. Не, че той е замръзнал, но твоето мнение за него е, че той е в това положение, в което е бил. Любовта, тя съгрява. Знаете приказката за дяволското огледало, ако не ще ви я напомна. Значи приказката е следната. Това е Андерсен за Кай Герда. Началото започва така. Дяволът прави огледало. И като прави това огледало, огледалото е криво. Така че когато го насочи към някой човек, той да вижда само лошите си страни или най-гадното. Нали, просто го изкривява. Много е важна гледната точка, както ти си гледала, че не че е война, а че сме, нали, тук правителствени важни хора. Гледната точка. И той започва да се подиграва с абсолютно всяко нещо на земята. И всеки се вижда изкривение, направо всички са сдухани и направо са дявола клеветника. Той клевети един на друг нас и ние си оставаме в тия замръзнали пози, но той клевети нас самите на нас самите. И дали ще осъдиш сестрата или ще осъдиш себе си, ти съдиш човек, както дали ще убиеш или ще се самоубиеш, ти пак си убил човек. Пак е грехота пред Бога, чувството за вина. Тук всички се бориме малко или повече с чувството за вина. Затова го говоря. И какво? Той вздуха всичките хора и реши, че вече е крайно време да се подиграе със слънцето, със светлината. Слънцето на правдата с изцеление в крилата си. И той отиде да се подиграе на слънцето. Той, нали, е демон, но е бивш ангел, нали, херовин помазан, лети и стига до слънцето почти. Но от горещината на слънцето огледалото не издържа и се пупва на стотици хиляди милиарди парчета. Проблемът е, че то се спука. Добре, окей, лъжата на дявола беше разбит от Господ Исус Христос. Той на кръста разби неговите лъжи.
Но ние все още се връзваме на това счупено огледало. И приказката продължава как, ако попадне парченце от това огледало в окото на човек, той вижда всичко наопак или забелязва лошите му страни, а ако попадне в сърцето му, става парче лед. И знаете вече историята за Снежната царица, как попадна в Кай и тогава Герда отиде в двореца, тя отиде при него. Не света да дойде при нас, защото ние много пъти каниме хората от света или отпадналите братя, сестри и така нататък, които не посещават църква и така нататък. Не, ние трябва да отидем при тях като Герда, защото тя много го обичаше, той я обиждаше, той каза, каква си грозна, нали, защо сме били приятели, чуда се, нали, там смисъл различните анимации, различните версии на приказката, но знаете, но тя беше наранена, но въпреки това, тя беше готова да плати цената, отиде при реката, искаше да й подари червените си любими обувки, за да й разкаже реката къде е отишъл Кай. Тя беше готова да жертва. После тя отиде в двореца, тя отиде в страшното място на Снежната кралица и когато се разплака, когато тя отвори сърцето си и пусна, показа своята любов, тогава неговото сърце се разтопи, отново стана човешко сърце, не е ледено парче. И знаете ли, ние сме в такава фаза, ние се надяваме да сме в църквата Филаделфия. Нали? Филаделфия от Филео любов, нали? Братската любов, братската църква. Но за съжаление, така като гледам, ако сте чели Откровение, повечето от вас сте го чели, те са 7 църкви. Обръщението на Господ Исус към 7-те, последната църква, която предполагам, че църквата на последното време е Лаодикия. Лаодикия смяташе, че е богата църква, че си знае всичко, защото нашите църкви са богати с библии, с нагледни материали, с знание за Бога. Имаме си готината музика, техника, светлини, пушеци, микрофони, китари, инструменти, какво ли още не. И ние смятаме, че сме богати, защото имаме толкова много неща. Но Бог казва, че тя е бедна. Защо е бедна? Защото няма любов. Разбирате ли, че материалното е нищо? Значи нашето тяло е нашата дреха. Нали така? В един момент ще я съблечем и ще излеземе гол дух пред Бога. И всъщност, ако ние осъзнаваме това, ще се грижим много повече за духа си, отколкото за тялото си, или за китарите, или за микрофоните, или за какво. Няма предвид тези микрофони тук, нали? Да е ясно. И тогава Господ казва на тази църква, че е хладка и поради това, че няма любов, е бедна, въпреки че се смята за богата и че тя смята, че знае, защото има много знания, знае Библията на изуст, има няколко превода на Библията и в приложението тук, в телефона и какво ли не, но ако любов нямам, нищо не съм. Вижте, много са тънки нещата, защото има хора, които, примерно, извършват милосърдна дейност. Пак се връщаме за това, че Бог не работи какво да правиме, а работи с това, кои сме ние. Едно е ти да имаш или да правиш, а съвсем друго е какво си ти. И това е огромна разлика. Защото аз мога да извърша много добри дела, учите славие. Защото в химна на любовта 13 глава казва, мога да продам целия си имот и да го раздам на бедните, но ако нямам любов, нищо не съм. И казва, мога да дам тялото си на всеизгаряне. Значи аз дори мога и да се жертвам, защото аз си мисля, че ако някой ми даде или се жертва за мене, значи ме обича. Но той може да го направи, защото иска да бъде герой, защото иска да го пишат повестниците, защото му мръзнал живота и иска да умре славно. Но казва, ако нямам любов, какво съм си дал тялото на съизгаряне? И фактически това, което е критерият, е вътре в мене, моята любов. И казва на тази църква, помажи се с благ мехлем, с колури, за да прогледаш. И си мисля за това, че когато ние знаеме много по Библията, когато ние имаме възможности, когато ние се считаме за духовни хора, когато извършваме духовни дейности, това може да ни заблуди, че ние наистина сме духовни хора, но ние можем с плътски мотиви да го правиме. И всъщност това, което показва, че ние сме пораснали, това е любовта, това е грижата. И при благовестието, човека ти може да му дадеш 5 лева, защото имаш 5 лева. И той да види портмонето ти, като отвориш, че имаш още 5 и си поделил с него. Или си оставяш 2 на тебе. И това ще го докосне много повече от някой, който ще извади 500 към от излишъка си. И той ще види този жест и ще разбере отношението, което и ще го запомни повече този жест. Ето сега събирахме по един повод дарение за една нужда. И се включиха едни хора, които са инвалиди. Те са едни мизерници на такава пенсия, инвалидна. Ама са страшни мизерници, живеят като клошари. Аз съм им влизала в къщата, жестоко е. Жестоко е. Но когато те чуха за тази нужда, понеже обичат това семейство, което е с нуждата,
те дариха не малка сума, не повече, не по-малко от други хора, които са с много по-големи възможности. И в един момент, моля, от нямането си, и хората, които получиха дарението, се разреваха. А, нали, имаше много по-големи пари, които бяха дадени. Защо? Защото се виждаше любовта и жертвата, която се направи за това нещо. И това, което искам да кажа, е, че всъщност целта на вземането и надаването е взаимоотношението. Ние си мислиме, че е важно да отидем, пак ви казвам, в старческите домове, в сирашките домове, да отидем в гетото или там каквото. Но знаете ли, абсолютно всяко едно действие е свързано с Божието желание да имаме взаимодействие. И когато имаме взаимодействие, тогава имаме взаимоотношение. И когато имаме взаимоотношение, Божията цел се изпълнява. Бог иска да ни съшие, да ни събере, да ни направи едно. И това става чрез служението. Хора, никога не отказвайте на никого, който ви кани. Дали е да пиете здрасти, дали е да пиете кафе, дали е да е за молитва, дали е да отидете да занесете торбите му до тях. Винаги се възползвайте от тази ситуация, защото абсолютно никога не знаеме какво Бог ще направи. И даже в тези ситуации, ето сега седим си, пиеме си кафенце, пиеме си чайче, всяка си каза по нещичко, разказа си някаква история. Ние не знаеме в тия моменти как се отварят сърцата ни, защото ние сега общуваме душа с душа. И това ни докосва. Това ми ми се случва, отивам на една църква на гости и там трябва нещо да пееме. И жената просто така ми се зарадва и ме гушка, ми каза нещо много лично, си сподели на вратата. Аз се съдрах да рева. Ако ми обясниш защо съм ревала, аз по принцип не рева често, редовно и лесно не се разревавам. Но тая жена ме размаза. И ние трябва да се възползваме от тази възможност, защото ние сме жени. Имаме солидарност помежду си. Трябва да сме искрени. Затова се казва словото, всеки да говори истината с ближния си с любов. Защо? Защото когато аз ти споделя моите проблеми, благодаря ти, че сподели такива лични неща. Благодаря ти, че сподели такива лични неща. Благодаря на всеки, който сподели лични неща. Ти ме предразполагаш и аз да си споделя, да си изповядам греховете, да се види, че срещу мен стои нормален човек. Ето, примерно, детето му отпаднало, или се бори с анорексия, или има духовен проблем, нападат го демони. И си виждаш, че не си единствения нещастник, грешник, ненормалник, който, разбираш ли, е зле. И да говорим за учени християнски фрази, Бог ще помогне, Бог ще освободи. И така не знаех. Знаете, човек се спича като... Да. Слава на Бога. Мисълта ни беше, че ние трябва да се възползваме от всяка покана и да знаеме, че целта не е толкова аз да ти купа маратонки или шлипер или спална гарнитура или там каквото е, или да ти помогна да си оправиш къщата, да се пренесеш от едната квартира в другата. Целта е общението. Това, което си мисля, че е добре винаги, когато се събираме заедно, накрая да има молитва една за друга, да има четене на словото заедно, защото може днеска жената да не е чела нищо, обаче може и аз да не съм чела. А имам си една млада приятелка, с която си разхождаме кученцата сутрин в парка. И винаги задължително, понеже сме си стегли това приложение, което много от вас имат, аз може да не съм чела. Обаче като я видя нея, викам, ай си прочетеме, тя ме мотивира. Тя си мисли, че голямата радост, нали, да се събереме, че я обръща внимание, защото тя е с 30-тина години. Тя ми е дете по възраст. Обаче за мен е привилегия и чест всеки да счита другия по-горе, защото тя като дойде, знам, че ще си четеме словото. Сядаме двете, четеме си, обаче тя е с нейната призма, аз съм зелена, ама тя е пък, аз съм синя, примерно тя е жълта. И двете като се събереме става зелено, това с което започнах разговор. Тя ми разказва някакви неща, които са впечатлили от словото. Умиваме се с водно умиване, което е Божието слово. И изведнъж живота придобива съвсем друг характер. Не си мисля, леле, как ме бомбандират, а си мисля, леле, аз съм правителствения самолет. Защото Божието слово ни дава друга перспектива. Дава ни позитивизъм, дава ни да гледаме на трудностите. Нали казахте, по какво разбираме, че сме възрастни? Защото поемаме отговорност. И фактически отговорността е да си смел, да си решителен, да си търпелив, да гледаш на нещата, не оле-ле, какво ми се случи да рева цяла нощ, но да си кажа, добре, сега имам на разположение това,
Значи от тази ситуация загърбвам задното. Сега няма да мисля, че нямам пържоли в хладилника, ще си мисля, че имам ето морковчета, леща, ще сготва леща. Това пример и друг път съм си го споделяла. Право от това, което имам в момента, най-доброто. И гледам на нещата по добрия начин. Знаете ли, винаги има ползи. И веднъж Бог ми говори чрез пророчество за един човек. Вика, моли се за него просто по-скоро да разбере, че това е изпитание и че тук има ползи. И когато той види ползите и се постарае да ги усвои, много по-кратко ще бъде неговото изпитание. Вижте, евреите в пустинята, защо циглиха 40 години? Ми защото те си стояха с арабския манталитет. И фактически те, докато не си вземаха урока и продължаваха да са бъзливи, да са роптатели, да са недоволни от обстоятелствата, ми те си стояха в пустинята. Те излезаха тогава, когато вече измря това поколение, което явно нямаше поправление, и дойдоха другите, които вече бяха свикнали, те вече не бяха израснали в Египет, те бяха родени в пустинята. Нямаха робски манталитет и бяха свикнали на супер гадни условия. Защото те са по цял ден на слънцето през деня, макар че Бог ги пази с облак, нали? И вечерта се на студа, защото в пустинята пък вечер е много студен, има много големи амплитуди. Има диви животни, има трудности и така нататък, и те станаха по-бойни хора. И фактически това, което трябва да изработиме в нас, доверието, че Бог, нали има една песен, вярва в теб Исус, твоето дело в мен. И фактически да вярваме в това, че Бог работи в нас, работи чрез нас, че Той няма да ни даде камък вместо хляб, и да бъдем дързостни и смели да завоюваме земята като Халев, а не да циклим по пустинята. И това е свързано с поемането на риск, поемането на отговорност. Аз и друг път съм ви споделяла. Дяволът много ни избива ръцете, за да нямаме съвършената любов чрез страха, защото се казва, че в неосъвършенствената любов има страх, но усъвършенствената любов изпъжда страха. И той ни избива ръцете с нашите страхове. И фактически аз така си права за мене. Трябва да имаме някакви механизми, по които да се справяме с тези наши емоции, с нашите страхове. И си казвам, добре, кое е най-страшното, което може да ми се случи от това, което сега си прогнозирам. И си казвам, еди какво си, и си казвам, и какво от това. Разбирате ли, че те го победиха с кръвта на агнето, с думите на своето свидетелство и с това, че не обичаха до толкова живота си, че да не са готови да се разделят с него. И фактически Исус, когато възлюби своите, той ги възлюби до край, той ги възлюби до смърт. Исках да ви чета за Господната вечеря, но ще съкрата времето, за да има време за молитва. Но в Господната вечеря, което се чете винаги, нали, преди причастие. Първото, какво беше идеята? Идеята беше причастието. Идеята да бъдем причастни един към друг. И с Бога. И никога не трябва да забравяме, че идеята на всяко мероприятие, дали е Господна трапеза, дали е събрание такова, дали е нещо друго, идеята е да се причастиме, да фана малко от тебе и да ти дам малко от мене, за да се сглобиме. Защото ние сме Божий храм, който се сглобява и расте. Няма как аз сега да се допра до Розалия и да бъдем просто два камъка един до друг. Ние трябва да бъдем един с друг. Което означава аз да й дам нещо от мене, но да хлътна малко, за да ми даде и тя малко на мене. Тоест, нали, както са двата довара, нали, трябва да си извадиш от себе си и да дадеш от себе си. И тя трябва да вземе от мене, но и да ми даде на мене. Разбирате ли? И това е причастието. Но Исус възлюби своите до смърт, до край ги възлюби. И на друго място им казваше, не ви наричам вече мои слуги или ученици, но ви наричам мои приятели. И човека дава живота си за приятелите си. Помислете си, имате ли човек? Не ми отговаряйте, нали? Не искам да ми отговаряте, за който да си дадете живота. Или поне бъбрек. Примерно, човека е съвместим с вашия организъм и да легнеш под ножа и да ти извадат бъбрека, за да може той да живее. Помислете си колко са хората, за които бихте го направили. Но знаете ли защо ни е шубей и защо ни е страх? Шубей ни е, защото имаме земна перспектива. Ние гледаме на Бог като на някой, който да ни осигури всичко добро в живота. И ние не гледаме какво ние да му дадем и какво да дадем на неговите хора, които сме пак ние. И как да не ни е страх? Страх ни е, защото ние си мислиме за тука, за земното. Но искам да ви кажа, Бог казва модела за молитвата. Има ли проблем? Няма.
Всичко точно ли? Добре. Да бъде твоята воля както на небето, така и на земята. Всъщност, дори не трябва да мислим, че ние ще отидем на небето, а трябва да мислим за това, че трябва да вкараме небето тук на земята. Защото казва, да бъде твоята воля както на небето, така и на земята. Да дойде твоето царство тук. Разбирате ли? И ние трябва да бъдем небесни. Трябва, както Исус беше готов да се пожертва, така и ние да бъдем готови. И това е зрелостта. И това е зрелостта, и който е майка го разбира по някакъв начин. В крайна сметка Исус как успя да продолее това и да си даде живота? Исус успя, защото той знаеше, че като от Бога излязал, при Бога отива. Нека не забравяме, че фактически Бог ни е създал в своето съзнание още преди началото на света. Ние сме планирани. Ние не сме тук случайно. Ние сме тук с определена мисия. Аз може да съм обикновена чистачка, да мия туалетните на хората, или да им готви, или да им мия чиниите, няма значение. Обаче, след като точно тази яйцеклетка по чуден начин се е съчетала точно с този сперматозоид, като знаем, че Бог не прави грешки, той е искал аз да се ява на тази земя. Точно в този момент, точно на тази дата, въпреки че моите на 31 декември, винаги ми е гадно, че сме 31 декември, всички празнуват нова година и никой не ми обръща внимание на рождения ден. Но щом Бог така е решил, че аз трябва да бъда на 31 декември, значи съм на точното място и време и Бог не прави грешки. Дори майка ми и баща ми да са имали колебания, трябва ли, не трябва ли, искат ли ме, не ме ли искат. О, обаче Бог ме е искал. И аз съм важна за Бога. Така, слава на Бога. И след като сме създадени от началото на света, Бог ни е планирал преди да е създал света. Представете ли си? Аз съм много специална. И ти си много, и ти всички се. И щом сме специални, ние имаме мисия. И щом имаме мисия, ние трябва да се изпълниме. И щом трябва да се изпълниме, ние трябва да сме готови да платим цената. Защото от Бога сме излезли и при Бога отиваме. И какво като моята мисия сега, Исаия, за който ти каза? Знаете ли как е умрял човека? Той човек, дето е написал колко глави? 70, около 70 глави. Откровение за Исус 700 години преди той да се е появил. Толкова велики, толкова дълбоки неща, които толкова ме хранат и ме вдъхновяват. Там е, даже отбраните ще отпаднат от тия, които търсят Господа, младостта им ще се подновява като на орел. Там са велики откровения за поста, 58 глава, 53 за Исус. Абе, жестоки, уникални неща. Как умира този човек? Знаете ли как умира? Много гадно, много е страшно. Перитрит трион. Като започват от тук, за да може да се мъчи главата му последна, до последно да разбира какво му се случва. Най-гадното, защото почва от тук и той главата му през цялото време знае какво му се случва. Заради вярата. Да. И въпреки това, аз вярвам, че Бог прави нещо на светиите си, когато те се жертват за него. Искам да ви успокоя, да не ви панеш обето сега за Триона. Значи, как те пееха в Колизеума, когато ги разкъсваха дивите зверове? Значи, за да пеят, те са били анестезирани. Аз съм си го споделял и друг път за дякон Стефан, когато го биваха с камъни, лицето му беше като ангелско и той вижда небето отворено и си преминава човекът. Вече той излиза от тялото, вече тази дреха я съблича. Него не го боли, че му къса дрехата и че има дубки вече тази дреха, образно казано. Искам да ви кажа да бъдем куражливи, защото ако обичаме до край, както Исус възлюби до край, ние ще получиме Неговият превъзходен дух. И когато ние получиме Неговия превъзходен дух, първо, ние ще правиме делата, които Той е вършил и даже да обеща и по-големи дела да вършим от Неговите. Второ, ще имаме цялата власт над врага, защото едно е врага да е силен, а друго да имаш власт. Знаете, полицая с палката спира някой, който може да е 200 кила и в реалния живот да е 300 пъти по-силен от полицая, но полицая с палката шати, той спира. Властта и силата. Ще имаме власт да настъпваме змии, скорпиони на цялата сила на врага и нищо няма да ни повреди. Но за това е необходимо да надскочиме детинското, да престанеме да се плашиме, да се справиме с страховете си, защото съвършената любов няма страх. Ако знаеме Бог колко много ни обича, колко много ни харесва, колко много ни е дал от силата си, как ни е овластил и ние, въпреки че сме със същата плът като Илия, нали? Но Илия, както заповядваше на небето, и ние можем да заповядваме, и това ще бъде, когато е за Божите дела, защо да се страхуваме? Защо да се притесняваме? Защо да живеем мизерен живот? Знаете ли защо по някой път живеем мизерен живот? Защото се притесняваме, защото се страхуваме, защото се съмняваме не в Бог, а в нас.
Но ние сме Божи дъщери, ние сме на специалното време, на специалното място, точно определени. От Бога сме излезли и от Бога отиваме. И при Бога отиваме. И нека наистина да бъдем верни до край, за да може Бог да може всичко да направи както трябва в нашите животи. Еми, момичета, аз смятам да приключа с това, защото доста говорих, а пък времето напредна, искаме да се молиме. Нека това ни остане. Синьото и жълтото, взаимодействието, причастието, любовта до край, смелостта, куража и всичките тези свидетелства, Святия Дух да ви ги навържи, да стане една страхотна тема, която да ни направи по-смели, по-дързостни и да ни възрасти. Просто крайно време е да престанем да обръщаме внимание на емоции, на мисли, на чувства, на страхове, да пораснеме и да бъдем хората на втората миля. Хората на втората миля, които дават и повече от това, което дори другите очакват от тях за слава на Бога. За да бъдем наистина Божи чада, водени и движени от Божия Дух. Амин.